Бегай! И ще не става от тия коли. И така, хора, днес ще ви заведа до една от най-трудните... Не, до една, бе, човек. Това е най-трудната писта в света. Нали разбрахте къде ще ви заведа? Трудната. И най-дългата. И най-опасната. Спри! Е, това е. Почваме. Самото начало. Какво стана? Аз пристигна със самолета. Кое летище беше? Айнховен. Айнховен. И оттам започна нашето приключение. Извинявайте за Нюрбургринг. Да. Вие ли сте таксито? Да. Алаче Сашко ме чакаше на летището и директно ме ескортира, не да пиеме кафе, не до ресторанти. Директно ме ескортира на ринга. Директно ти заповядайте, господин. Имаше тук там някое лотосче. О, лотоса подава. Не, не я подава. На автобана се намира. Да, да, да. Наистина сме на автобан. И мирише на масло. Само че лотоса не споречка. Поршета, дето не искаха да се закачат с нас. Качваме ли се на автобан? Сашо се закачва GT3-ките, а те се отказват. Отказва се. Отказва, предаде се. GT3-ка. И доста хубави магистрали с много малко... Дупки. Малко дупки, много малко... Това. За мен ограничението от 80-100 на тия магистрали е... Е, то е заради трафика, много голям трафик. Пусна по Фокс Хола с 230 и усетих главата ми колко много тежи. Брутина, да. Обаче тука е брутално. Ой, да. Бас! Човек направо те е сплесква.
караме ли, Саше? Ще пробваме. Тук е някакво страшно мазало на коли. Страшно. Таргичка. Е така. Така се кара състезателно кола. С багаж. Инструменти, части, дрехи. Снимаме, снимаме. Айде, Миша, ти си. Къде? Чувствам една грешка, да. За кое? Видя пистата и за чистачките. Е, видя пистата. С мазата ли ще се борим? Та, маза ще те отрепе. Дали? На спиранията. Ми, излизаме. Вибрациите на зеленият. Кое, неравностите ли? Не бе, вибрациите на дисковете ти. Вибрациите са ясни. Криви дискове. Е, спирачките приключиха. Това им беше. Виж. Нищо не става от тия коли. Това е едно от нещата, които не си подготвен на симулаторите. Там на симулатора го усещаш, нали, че има някакво страшна денивелация. Обаче, наистинско, усещаш стръмно килограмите на колата и твоите килограми. А това е денивелациите. Денивелациите са много... Горе надолу като в асансьор. Малко я карам без спирачки. Е, държа доста от тия го има. Какво говориш? Нали леко бе, Сашо? Леко, ама изтървахме леко. Ай, това за върмия на мене. Да, как го кара винаги да ходим от него? Ооо. Ти от ли си? Ах, ти поскачам. Много яко. Много като лекнеш горе. Това така не мога да го усетиш. А тук е с 240. Летиш. Мале и GT 3-ката сега. Така я пускаме. Айде. Ще ги горе на фото с хова надолу. Какво друго ни не стигава, освен GT 3-ката? GT 3-ка е... Еба, имаш и коли, бе? Имаш ли, бе, имаш. И като човек направо те е сплесква. Поршета изпреварва. С биещи спирачки поршета изпреварва. Не само ден остава. Има още не сме. Че тук това се взима бързо. Това изглежда бавен, ама не. Е, гати са сезонните гуми, човек. Хюндай ще умря. Сажди има ли? Сажди. Спирачки има ли? Спирачки. Спираме на скорост. Най-важен завой от пистата.
както прецениш. Това само... Не съм го взимал отгоре. Това човек на камерата, няма как да го видиш. И сега любимата ми част. Твоята част е това тук. Добре, че беше този от фарче. Че гуми нямаше, не да гуми. Спирачки нямаме. Туалетна картия няма. Майко. А брънча, снимай брънча. Има ли хора? Какво ли си видих това, какво ли махна? Нещо са се ударили пак. Това? Голф. Клио? А, голф. Той излезе преди нас. Преди нас е излезе. Но ще се прибере след нас. Тук сега пушето трябва да пуснем. Давай, той е по-бавен. Но... И аз го пускам да му дам преднина. Да бе, дай му малко преднина на човек. Ще скачаме. А, не. А? Дали ще спрем след скока? Да ли? Отлепи! Беги, пич. Бегай! Ау! Бах ти компресията, бе, човек, тя кола му седи. Не знам, ама гони ме. Че ти тройката. Това е идеята. Тя си снима тук. Мина е далече, верно? Малкото каруселче. Коста, харесва ли ти? Първи впечатления от пистата. Няма да кажа нищо. Значи, сигурно съм я карал 1000 пъти на симулатор тази писта. С него. Заедно сме я карали. Нищо общо. Наживо е... Не най-да е по-интересно. Направо... Особено качванията и пусканията са един компресиите, да. Компресиите на завоите, след завоите. Тя подскача, видя ли на малкия карусел как... Тя отскочи, тя отлепи цялата. Изглежда човек, грата тия неща няма как да ги усетиш. Ама тук виж колко дезбалансира колата ме ти, отли си. Много седи тая кола ти. Какво говориш? С тия гуми, аз не вярвах, че така са сезонни. Да. Какви са Ханкук? Ханкук? Аз зато съм ги взел. Напуках се. А педала? Къде ми е педала, да ще изчезва? Средата трябва да е. Ще това ще да. Давай да излизаме, че тази писта няма да остане много дълго колата. Да няма да остане кола. Пистата ще остане на колата. Това няма. Виж какъв бой е по колата. Ти спираш на един голям паркинг, дето всички са карали. Се заговаряш. Защото ти си го изпреварил, той те изпреварил, нещо е станало. Да. Щом сте заедно на паркинга, значи заедно сте и карали. Да разгледаме колите. Ако има место, ще спрем тук. Айде да видим. Паркинга. Тук няма спортни коли. Няма бегачки. Само евридейки. Ето тук между двете Порщата. Добре, що не ги карат, бе, човек? Виж, че дизел си върви достатъчно. Няма дизели. Ай, няма ли дизел бегачка? Какво достатъчно? Ние изпреварихме... Баякули. We'll be right back.
че бяхме на една от най-известните бензиностанции, може би свет. Тя беше до пистата и самата бензиностанция събира абсолютно всички коли, които са на пистата, ги събира отвънка. Страшно редки коли. Там е се носи на някакво изложение. Да. Извадих камерата и всички почнаха да дават газ, няма значение, че са в Германия. Даже излязоха едни хлапета с една F10-ка и почнаха да я въртат. Бай, искаха да ги снимаш. По улицата се случва, не по пистата, но. Да, точно така. Мисъл по улицата извън пистата. Знаете какво да правите и в това видео? Ще ви го кажа. Лайквайте, шервайте и сабскрайбвайте се за канала. Абонирайте се с камбанката. И няма да бъдете разочаровани. И онбордите. И много онборди. Че... Чакай да снимам. Даже и Сашко... Аз като... никой не ми снима. Не, като удари прекъсвача, връщат веднага камерите назад. Мога това. Да снимат облака. И това е, приятели, чао от нас за сега. Сигурно ще има още глупости. Прошетата ми работа. Нали сме на Нюрбургринг?